Тести Банова на живо от Витоша е включено отново. Не само заради големия студ, който ни очаква, там се е и по-студено по принцип, но и с въпроса безопасни ли са съоръженията. И в това видео един от скиорите каза, лифта е зле. Тук колеги се сетиха, че миналата зима имаше инцидент. Отвори се една от вратите на кабинковия лифт на Симеоновския лифт и стана страшен скандал за състоянието на съоръженията. Спокойни можем ли да бъдем сега? Знаем, че не са първа младост. И тези кабинки, които показваме, и другите откритите също. Деси, добро утро отново. Добро утро отново. Всички тези въпроси сега ще ги задам на Радослав Пеев, който е представител на фирмата, собственик на съоръженията на Витоша. Миналата година, януари месец, стана доста страшен инцидент. Дете падна от Симеоновския лифт, от кабинката. Какви мерки предприехте след този случай, за да не се стига до подобни страшни инциденти? Мерките, които сме взели, те са преди 10 години. Навсякъде има табелки, навсякъде има указателни знаци как трябва да се возят пътниците в лифтовете, как трябва да ги ползват. Всички забележки на технически надзор са отстранени. Както виждате, лифта работи от края на миналата година и началото на зимния сезон тази година. Уверявате ни, че всички съоръжения тук на Витоша са безопасни и скиорите и всички туристи да бъдат спокойни? Точно така. Всички съоръжения са стари, но безопасни, обслужени. Техническият надзор, включително и вчера, бе на проверка в навечерието на откриването на зимния сезон, така че категорично мога да заявя, че всичко е наред и съоръженията са безопасни за ползване от всички любители на планината Витоша. С какво работно време е Симеоновският лифт? Кабинковият лифт работи от 8.30 сутрин до 16.30 до обяд. Съоръженията в ски зоната работят с работно време от 9 до 16.30. Бихте ли ни казали какви други опасности крие планината и къде трябва да внимават всички туристи и скиори, за да не се стига наистина до фатални инциденти? Знаете, на Витоша и казват Сапун планина. Тук времето се мени доста интензивно, така че умолявам всички посетители на Витоша, не само любители на белите спортове и туристи, да спазват указанията на Планинска спасителна служба, да спазват указанията на персонала по лифтовите съоръжения и да бъдат добре екипирани. Не подценявайте планината. Това наистина е важно, да се идва с подходяща екипировка, без да се предприемат излишни рискове в такива лоши дни, като днешния, имам предвид във високите части на планината. Стана традиция тук да виждаме детски групи от детските градини. И тази ли година очаквате предимно деца или очаквате интереси от възрастните скиори и сноубордисти? Знаете, традиционно Витоша е планината на децата. Очакваме наистина отново над 10 000 деца тази зима да се обучат във всички ски училища, които работят тук на Витоша. Всички възрастни са добре дошли тук на писта Витошколе, както и на останалите ни писти. Синя писта, която ще бъде обслужена от Велик Помагалски и от Второ Але, както и Велик Черни връх с неговата писта при подходящи снежни условия. Надявам се, че вашата прогноза за обилен снеговалеж и за студяване ще се сбъдне, така че имаме готовност да подготвим всички други трасета, които са без инсталация за техническо заснежаване. Имаме въпрос от студиото. Да, Вики, чувам те. В момента пистата заледена ли или снега си е така мек все още и... Какво ще питаха тук колеги скиори? Да, първо това да уточним състоянието на самата писта в момента. А и колко градуса е сега дали при теб, ако сте имали възможност да мерите? Да, имахме възможност. Термометърът показа минус 5 градуса. Приятно е времето, но се очаква малко по-късно вятърът да се усили на моменти дори да е бурен. Така че наистина, както каза и Радослав, трябва доста добре да бъдат екипирани всички, които искат да се наслаждават. Бихте ли ни казали какво е състоянието на пистата? Дали е заледена? Какви са условията за всички скиори? Пистата е твърда, тъй като предимно с технически сняг. Пистата е перфектна. За последните 9 години, откакто Витоша ски оперира и преди това, е най-доброто откриване.
Имам предвид, че пистата е в максималната си широчина, с покритие на всички участъци, които до сега сме имали проблеми на откриването, така че всички любители на белите спортове могат да се насладят на приятни мигове на пистата. А за такива любители като мене, които са изкарали само основното ниво за ските, бихте ли казали какво най-първоначално трябва да направят? Да си купуват ли екипировка и ски или могат да наемат? Въобще дайте ни съвети за такива хора, които като мен искат да се научат да карат ски. Нашия съвет е да ползвате професионални ски учители и екипировката от ски училищата. След като вече успеете да се научите на прилично средно ниво, бихте могли да си закупите своя екипировка, но в началото не е необходимо да инвестирате толкова голяма сума пари. Във всички ски гардероби предлагат доста добра екипировка. Ползвайте ги. Ние предлагаме в нашите гардероби проценти и отстъпки за лифт картите при ползването и закупуването на... Много ви благодарим. Много ви благодарим. Наистина очакваме тук да видим все повече скиори и да се насладят на хубавата страна на зимата. Разбира се, преди това да бъдат добре информирани за прогнозата за времето. Деси, благодарим ти.